Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на чисто новата метростанция Генерал Владимир Вазов. Обаче не помня да имаш толкова много вода предния път. Добре, стига с простотиите. Намираме се в град Русе, на моето най-любимо място, кораба София. Ако сте тук, помните видеото на 25-та. Спомням това от 24-та, не го помните. Но, да. Ако ви интересува по-детайлна обиколка из целия кораб, вижте това. Това, което ще гледате сега, ще бъде просто моментно състояние, как изглежда в момента. И други неща, като критите тип студио и така. Цяло това ще правим днес. Уважаеми зрители, как се справя МС София с ултра ниското ниво на Дунава. Помня колко беше в момента, ще туря на екрана, ще видя. Днеска 18 и изглеждаме те. И тази лодка тук не се знае каква е и чии години е тук, ама е вързана към кораба, така че да. Да, ето как изглеждаме по-отпреде. Този път няма правя цялостна детайлна колосална простотия, както предния. Нали, снели сме го. Само някакви по-малки неща, най-малкото крютите тия новите, нали, защото този път съм в такава. И една номер още на котвата, е сега ще лезе долу и ще се види. Окей, уважаеми зрители, каюта 220. МС София, Danube Deck от левия борт. Десния бе. Genius. И да, и така изглеждаме. Това е една от новите, които миналата година искахме да видя една, но съжаление всичките бяха заети. Епа сега ще е такова. И тук точно стъбището ли оцелих бе, копаля. Това ми беше интересно как конкретно са нагласили баните и това, и мисля, че е очевидно, че това е тук. Е тук това нещо е блокхеда, нали? Стана така тази двете каюти. Явно каквото има там, има и е тук. Нали. Две огледала, две бани. Пълно. Светлината също е CFL, това ме радва. И си... Да. Един път двамата баня ще скъпа, други път другата. Наистина това е двойно, все пак и... Доста... Айде бе. Наистина доста добре се справили. И тук е вратата. И да. Ще се вижда кое е оригинално, кое не е. Ето гледката е от тук. Тази врата и пак се отвори. Абе майната. Да, телефоните също си бачкат. Нали, тук вече антенните входове и тялата не се използват. Уважаеми зрители, моторен кораб 8. Всичките възможни гледни точки. Просто си е много чок ги за това. Има и жилетки между другото. Поне тук има в 220, че има и още една. Още нещо, което не можем да снимам миналата година. Пускането на водата. И ще видите, че това е толкова специално. Оставите колко е тихо сега тук. И гледай сега коста. Точно не е налягане, вакуум и такива неща. Това не е какъвто и да е Кинев. Това е... Да. И то от каюта 220. Няма да излезе между да направи един нов дек план, защото те вече са по-различни тези неща, но просто информация няма. Еми да, за сега той. Ето за контраст е една нормална стандартна каюта, чрез сигналните завеси. Като са след 24-та, как бяха поправили са ги. Значи тази тръба била за басейна. Аз няма за миналото време как го пълниха с душа това нещо. Сега ще сложа кадри. Пак с душа. Само да ги похвалих вчера. Мостика си
Çok güzel. Така, Юлия с плейтата. Че някой ги е виждал. Някъде да съм идвал такава, просто няма как да не се заснеме това. И за тая гледка просто се умира. Любимия ми звук. Видях едно такова нещо 24 година и се скъсах да се смея. Но в случай, че някой не вярва, ето къде се включва в антенния вход. Добре, нали вътре в къщите има антенни входове. Какво за Бога е нужно това нещо? Пак и само с антена и особено гледайки за каква антена говорим, какво толкова ще мога да фанеш. Ще нещо къде съм изтревал предния път. Никаква идея това какво е. Ама тук тъй, че трябва да се заснеме. Закрили само горния надпис. Просто не мога. Тук е една от галериите. За най-тръбния път и това отдолу. И това съм ви пропуснал предния път. Що ми заднема светлина оттам, значи... Тук салоните и това са отворени, но влизал съм миналата година. Също както и за предно машинно отделение, аз позвъня. Това също е отворено. Резервните винтове са също тук, обаче палетата са им спешна за смяна. Той ли са фотоволтейци между другото? То доста. Нямаше такива екстра миналата година. Но то няма нищо лошо в това. Стига да не е на някаква обработваема земя или нещо цвете. И тук ми ги че без това тия повърхности греят слънцето. Пречи да се направи малко ток от това.
Като за последно.